Enda te хвърли безрефърно. Айде, това трябва да го хвърли, да им който го види, ние да хвърля само себе. Туди още един. Да гледат твоята фаирата. Кой да хвърли? Ама то тъй най-добре. Не, той ще го хвърли тук некъде. Тук има си вече предния. Той ще го хвърли така на 2-3 метра от тега. 100 лева дават, с който... Попе, насам го хвърли, Попе! Ай, тук да го хвърли. Една парча насам да го хвърли. Това си къде го вземил? Не го късвета. 1, 2, 3, 4 човека са. 6 даже. 5 ли са? Сериозно там по реката и там бяха нагоре на първи от книга. Сърветата ли бе? Увлечете се там, ще изсинете. Трябва да се климатизира. Малко. Аз ви гледам един филм, братушките, как... Надалеко! Надалеко! Он ще го вземе първия. Браво! Той беше първи. Браво! Тук не е баш такова, не е баш такова. До кръста ли е? Абе, тук на чудо. Абе, тук. Дайте и там по 100 лева за обратно. Тако? Еми как? Безплатно го бяхте мъде. Моте! О! Много виня, докторе. Той е ремона, е такъв човек. Почва да ръси той. Здраве! Сам. Иска ли някой? Да. За здраве. За здраве, не да чуем час. Не да чуем час. Да се подготвим за Иванов ден, да се пречистим, това е. Пречиствали преди Иванов ден. Всички отдавам. Дай отче на... Не, спокойно. Айде, майка му. Капката самаха ли още? Не. Абе, давай. Виж ли, те правилно. Всички, които възличат Горе на той. И нека, които се хвърлиха в студените води, Бог да им дава здраве и дълъг живот. Както всяка година стана традиция, именно тук, на Богоявление на Йорданов ден, да се хвърля кръста за здраве, именно както е било традицията в участъка.
И не на празно ние спазваме тази традиция, ще бъде идентични като българи и като нация. Тази сутрин сме видели как Калугер се прави това по традиция и всички са там. Надявам се така да стане при нас всяка година. Все повече участници желаящи има скачането и вземането на кръста. За здраве и да поздравим това участника, който е желал да живее и предаде България да предаде Соколов. Кайца, браво, айде, още. Браво! Браво и на всички, които скочиха. И на всички, които... Една снимка за споменската. Да. Малко е стила. Не, бе. Браво, браво. Сега са браво. Вземе.